Инчето! Дай, Инче! Дай! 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 Айде сега да видим какво си сготвила. Айде! Всичко има тука. Ето кюфтенцата, това са най-хубавите кюфтета. Подигни ги малко, че не се виждат, не ги виждам добре. Ето. Добре, сега ги видим. Така, покажи и другите работи там. Мале, че падне ядене. Покажи и другото. Ще ни изгорят кебабчетата, семе. Абе, нищо няма изгорили, бе. Изгорените за мен. Друго имаш ли? Имам много, имам тарантал. Добре, удари още едно рамо, бе. Хайде, дай с букетчето. Браво, Инче, ти си най-добрият изпълнител на кючек в село Якимо. Давам ти оценка по шестобалната система 7. Благодаря, семе.